Хора, ето ни нас цялата банда тук. Един час по-късно. Намерихме ги. Абонирайте се за моят канал, лайкнете и също за нашия приятел тук. Ето го моя канал. Да. Сега ще ви го покажем по-близо. Просто пишете едно маймунско, Камен Копривленски с малки букви, залепено и пишете след това Копривленски, след това пишете 1677. Това са аз хора. И лайкнете и да лайкнете и да се абонирате. Някой ще си направи телефона, защото аз... Казах, давайте. Не знам, що... Хора, това е на Садрина акаунта. На Садрина, тук има... Абонирайте се за нея, както виждате и тук. Чакайте, дайте да направим Нутела. Между другото, Кенан... Без мъж да играете Brawl защото днес Между другото, Кенан и аз се качвам всяка събота, днеска не събота, се пада Георгиев. Аз качвам на Георгиев де 5 часа. Аз ще снимам на неделя. Аз ще снимам почти всеки ден. Не знам кога ще имам време. Да обработвам и да правя всичките неща. Между другото, вие знаете ли, че аз не знам какво правя в моята смисъл? Правим клипа, ама за какво? Това е втората част. Намерихме хора, няма за какво. И мерси, че ни помогнахте. И очаквайте скетчове от цялата ни банда. Вижте ги. И хора, това беше всичко от нас. Абонирайте се, харесвайте и чао!